Добър ден, уважаеми съученици и разбира се, господин Милошев. Днес ще имам честта да ви разкрия великата тайна зад огромните бицепси и железните крака – мускулната хипертрофия. Знам, че всички сте изгаряли от желание да разберете как мускулите растат, така че няма да ви държа повече в напрежение. Готови ли сте да станете фитнес гурута за 10 минути? Да започваме. Мускулната хипертрофия е процес, при който се увеличава обема размера на мускулите, който се дължи на разрастването на мускулните клетки. Съществуват два основни вида хипертрофия – миофибрилна и саркоплазмена. При миофибрилната ксипептрофия настъпва нактване на микелните влакна, като без да се постига голям размер на мускулите, силата се увеличава многократно. Тя се дължи на засилен белтъчен синтез, при който броят на актиновите и миозинови нишки може да нарасне с 5-10%. Миофибрилната хипертрофия понякога се нарича и функционална, тъй като на практика само тя има пряко и директно влияние върху генерирането на сила. Увеличаването на обема на мускулната маса е важно условие за нарастването на силата на съкращение при отделните мускули и мускулни групи. Саркоплазмената хипертрофия представлява увеличение в обема на несъкратителните елементи на мускула, увеличение на количеството вода, гликоген, минерали и други елементи, които влизат в състава на мускулите. Капкоплазмената ксипепрофия. Все постигат все повече повтопения и все по-леки натоварвания, около половината от максималната тежест за едно повторение, бодибилдинга. Обикновено се изпълняват 3-4 упражнения за микел на GP-PAC по 3-4 цепи и между 8-15 повтопения. Този тип тренировки не изисква много сила, а голяма издържливост. Към този вид хиперплазия се стремят предимно бодибилдъпи. Друг механизъм за увеличаването на обема на мускулната маса е хиперплазията. Увеличаване броя на мускулните клетки чрез делене. Този механизъм е спорен, но се счита, че при условия на екстремни физически натоварвания, свързани с усилен протеинов синтез, някои хипертрофирали миофибри могат да се делят. Разликата между хипертрофия и хиперплазия е, че хиперплазия не е свързана с увеличаване на размера на съществуващите клетки, а с увеличаване на броя на клетките. Как да се тренира, за да се постигне мускулна хипертрофия? Трябва да се поддържа тренировъчен интензитет 75 до 85% от максималните силови възможности. Трябва също така да оптимален обем натоварване с течение на времето. Трябва да има достатъчно време за почивка и възстановяване, за да има възможност тялото да поправи щетите и така да ги подсили. Мускулният растеж всъщност става не по време на самото усилие, а по време на възстановяването от него. Необходими са достатъчно течности и хранителни вещества, които тялото да използва за възстановяването си и изграждането на нова тъкан. Който каквото слуша от това сега да ви кажа за намаляването на мускула. Мускулната атрофия е състояние, при което възниква намаляване на тъканта на мускулите, при което мускулите започват да губят своята маса и сила. Има три основни вида мускулна атрофия: физиологична атрофия, която възниква когато мускулите не се използват достатъчно, например при продължително заболяване; патологична атрофия, представляваща мускулна загуба, която възниква в резултат на заболяване, рак, тежки инфекции и недохранване; неврогенна атрофия, при която има мускулна загуба в резултат на прекъсване на нервните сигнали към мускулите. Мускулната атрофия може да бъде причинена от различни фактори. Някои от тях включват недостатъчно физическа активност, неправилно хранене, генетични заболявания, нервни заболявания и стареене. Симптоми на мускулна атрофия са намалена мускулна сила, нарушена способност за извършване на физически дейности, намаляване на размера на мускулите, болка в мускулите и трудности при движение. Предотвратяването на загубата на мускулна маса става с редовни упражнения и балансирано хранене. Постно месо, протеини, плодове, зеленчуци, здравословни мазнини и пълнозърнести храни. Омега-3 масните киселини, сьомга, орехи, ленено семе намаляват възпалението и подпомагат синтеза на мускулен протеин. Витамин D съдейства за изграждане на мускулна сила. Още малко остана, братенце, ще траеш. По-добре това, отколкото господина да те изпита и да ти напише минус. Менискусът е сърповидна фиброзна хрущялна тъкан в колянната става, разположена между бедрената кост и подбедрицата. Всяко коляно има два менискуса – медиален и латерален. Тяхната основна роля е да намаляват триенето, разпределят натоварването и предпазват ставата от износване. Скъсване на менискуса настъпва при разкъсване или отделяне на част от него, което може да причини блокаж в коляното. Най-често се случва при усукване на коляното с стъпило стъпало, при внезапни завои, смяна на посока или приземяване от скок. Съществуват два типа лечение при скъсан менискус консервативно. Лечение използва се при малки разкъсвания в зоната с добро кръвообращение. Включва облегчаване на болката с медикаменти и студени компреси. Хирургично лечение при масивни наранявания се използва артроскопска хирургия. Рехабилитацията включва упражнения за укрепване, подвижност и баланс. За профилактика са важни контрол върху теглото и здравословен начин на живот. Масивни наранявания. And do you know what else is massive? Blue birthday.